Здравейте отново, скъпи приятели, с въпроси, които сте ни изпратили. Радостин Георгиев се интересува от това дали новите собственици на Уилямс ще донесат на екипа нужните инвестиции, за да може този сезон през 2021 година отбора да направи, както и през следващия, когато ще бъдат променени правилата, отбора да направи крачка напред, да бъде отново конкурентен, изобщо да подобри представянето си. Да, очакванията са точно в тази посока, че Дори Утън ще инвестира достатъчно средства, ще подредят отбора, така че той да бъде поне в средата на колоната. Самото ангажиране на Йос Капито, който има много сериозен опит, помните, че на времето Рон Денис реално го беше ангажирал за да управлява спортната част на дейността на Макларан, но след като самия Рон беше отстранен и Йос Капито остана без работа. Самото му ангажиране е за мен един добър знак. Той има огромен опит, познава много добре начина на развитие на един спортен отбор и си мисля, че ще бъде полезен. Така че останалите така членове на отбора, които направиха видима крачка напред през последната година, също остават. И сега вече с малко по-големи ресурси, между другото, те осигуриха достатъчни ресурси, за да бъде завършен сезон и цялата програма на развитие, която имаше Уилямс с началото на годината, да бъде изпълнена. Сега следващите стъпки вероятно ще бъдат също в правилна посока. Аз си мисля, че през 2021 година не бива да си изненадам, ако Уилямс категорично изпревари Хаас, категорично изпревари Алфа Ромео, зависи от нали, доста фактори и наистина се доближи вече до отборите в така наречената Б група, защото те нали, са А група, Б група и С група. И си мисля, че бихме могли да очакваме подобно нещо. Разполагат с един изключителен талант. Джордж Ръсъл като пилот, който наистина може да извади вече и с опита, който натрупа повече от колата си. Така че мисля си, че това, което стана с Уилямс е наистина положително. Колко ще инвестират, също е интересен въпрос. Ние направихме в списанието един материал за новите собственици. Кои са тези хора, по какъв начин са свързани с един бизнес, с друг бизнес, с кралското семейство в Великобритания. Направихме подобен материал и за новите акционери в Макларан, които също са много интересни американски бизнесмени, които на свой ред ще инвестират пари и в Макларан. Така че има развитие в тези отбори, в правилна посока, пък самия ангажимент на подобни инвеститори дава една добра перспектива за Формула 1 като развитие. Тоест тези сериозни бизнесмени, които разбират доста от спортен бизнес, инвестират и вероятно очакват нещата да станат наистина успешни в Формула 1 и то в най-близко бъдеще. И затова инвестират и в конкретни отбори, защото ако приемаме тази американска нали, гледна точка, че силите трябва да се изравнят повече, си мисля, че и от такава позиция можем да си мислим, че Уилямс трябва да се подобри като представяне. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.